Тези хора нямат лична хигиена. Тези хора не се къпят. Тези хора са пълни с бъшки, краста, венерически болести. Тези хора крадат. Тези хора ходят въоръжени. И ако си мислите, че жените и децата им са кротки, ама много се лъжат. Мога да ви кажа, че това, на което съм присъствала и съм гледала вътре в лагера, през задната част, където няма ограда, бунт на жени, техни жени, повярвайте ми, мъжете им са гъла вода пред тях. Вие се смеете, но аз съм съвсем сериозна, защото там, откъдето идват тези хора, с раждането ти се учиш да държиш воен пистолет, да държиш хладно оръжие и да убиваш. За тях това е нормално. Да ги нарека маймуни, ще обидя животните. Защото животното не се изхожда там, където живее. Не, те не са и паразити. Паразита има повече култура, повярвайте. Няма такава измет на този свят. Тези хора са радикализирани. За тези хора вие сте измет и рая. За тези хора вие сте жертвено месо. Нищо повече. Истината е, че тези, които в момента се намират в Министерски съвет, нямат право поради причината, че са в оставка да отварят нови лагери и те го правят. Истината е, че тези незоните павета крадат от вашите пари, за да хранят тази измет, която с извинение се ре по моята земя. Те нямат образование, нямат и намерение да се образоват. Това са хора, не, те не са хора, извинявам се. Това са индивиди, които живеят единствено и само на социални помощи, които не ги интересува абсолютно нищо. И повярвайте ми, лъжите, че жена му и детето му са в Германия и го чакат, че си оставил жената и детето, няма такова нещо. Тези хора идват сами, с по една раница, минимум два скъпи телефона и карта заредена с страшно много средства. Голямата си част са трафиканти на наркотици, трафиканти на валута, трафиканти на хора, нелегални имигранти, нарушители на българските закони. Тези хора нямат работа в България. Тези хора! Тези хора за мен картонена лодка насред Черно море. За всеки случай това е това, което разкърпичали отстрани. Истината е, че ако не си изчистиме ние къщичката, никой няма да ни изчисти. Истината е, че ако днес не се направи нещо по въпроса, а вие сте дали старта и началото, за което ви се похвали искрено, ние наистина ще изгубим България. Тъй като документите, подписани от уродите, намиращи се в Народното събрание, в Министерски съвет, ни заробват до 2020 година. Дръжте се заедно. Не позволявайте да ви разцепя. Защото, ако само един мине между вашите редици и ги раздели на две, цялата кауза ще бъде изгубена. България е на българите! За България само свобода или смърт! Благодаря! Петя Георгиева, председател на инициативния комитет за хармония, че прие нашата покана и говори тук пред вас. Благодаря!